Община Бургас подготви нов проект, свързан с разширяването на културно-туристическия комплекс Ченгене-Скеле. Идеята е да се осигури външно финансиране за изграждането и обособяването на зони, посветени на морската флора и фауна, на рибарския занаят, детски игри и за отдих. Предложението бе подкрепено единодушно от общинските съветници на последното им заседание на 11 април. За място е избрана поляната от горната страна на комплекса. Предвидено е там да има детски атракцион с разнообразни съоръжения за игри, сензорна зона, зона за пикник, зона за озеленяване и други. С предвидените по проекта дейности, община Бургас продължава своите усилия за съчетаване на географски, природни и културни потенциали с инвестиции в привлекателната инфраструктура.